Здравейте, това съм аз, Даная Арт, и сега ще правя видео как аз харесвам да рисувам пеперуда. Това е прерисувано от интернет, но не ми харесва много. Честно казано, това ми беше предния опит. Опитах се да снимам, но без да искам. Спрях видеото, защото натиснах грешния бутон. Сега наистина ще нарисувам пеперуда. Сега ще започна с скицата. Съжалявам, че малко мърдам телефона, но рисувам и държа телефона през едно и също време. Ето тук една антенка, още една. Сега ще си нарисувам. Така, рисувам около. Вие пишете долу в коментарите, ако искате. Харесвате ли големи крила или малки? И дали изобщо обичате да рисувате? Пишете в коментарите. Ако искате, няма проблеми, ако не искате. За сега е това. Ще го поправя, ще пусна видеото. Ето го е поправено. Само трябва да се отрие това ето тук. Така. Сега ще го получите малко. Ето така. Ето го отцветено. Сега ще измисля какви цветове ще ползвам за тази пеперуда. Реших ето този подобен на черното цвят, ето как изглежда, и тъмно синьо. Мога да взема и мъничко светличко. Или като се замисля, ще си взема светло синьо, ще взема тъмно синьо лив. Ето така вече е по-добре. Ето го и цветът. Така, сега продължаваме с самият графитен молив, за да правим още малко формичката и да го направим по-красиво общо взето. Ето така. Ето, сега ще взема този молив. Ще правим малко сенки. Ще го правя така, да стане малко по-хубаво. Нарочно го правя графитно. Така. Така, да не изглежда толкова остро. Да го направим малко по-дебели чертите. Ето така. И готово. Мисля, че това е за сега. Да, така трябва да. Сега ще ви го покажа, когато го очертая. Ето го. Сега също да кажа, че може би по-нататък в YouTube канала ми ще говоря на английски, защото аз все пак знам, кой не го знае, малко хора. И може би тези в Африка не го знаят. И защото съм виждала, че много малко българини гледат в канала ми. Също така
Българите от канала ми са родителите ми. Повечето. Не мисля, че има други. Само за тях съм виждала. Защото съм виждала, че има хора, които гледат от Русия. Има такива, които гледат от САЩ. Има такива, които гледат от Румъния. Но не съм виждала от България. Което е странно, защото тук снимам видеоклиповете си. И така. Ето така. Мисля, че почти готова тази част. Готово. Сега ще направя ето така. Защото съм виждала, че природите имат такива неща. И ето така. Тук малко по-черно и готово. Не е много добре, но все пак не е зле. Поне аз така мисля. Пишете, ако искате, пишете долу в коментарите дали ви харесва накрая. Не знам дали съм го казала. Но да, сега ще спра видеото за малко, за да го отцветя. Отцветено е за сега само с фломастер. Мога на камера да го направя смелив. Така, сега ще го направя много по-красиво, защото не искам да е толкова грозно. Пред мен е малко грозно също в момента. Но мисля, че ще го направя малко по-красивичко, може би. Но мисля, че почва да се разхубава бяла. Само според мен. Според вас колко ми е отнело без видеото това нещо? Ако искате, пишете в коментарите. Може да като пишете, ако ще пишете, да спрете видеото и след това да го пуснете отново. И така. Също така, да спомена, че ще правя фейс ревю. Обаче на 25 абоната реших накрая, защото първо си мислих 15, обаче после забелязах, че сме наистина много близо и много ще се радвам, като направим този гол. Също така, след това, наскоро, много наскоро, си казах, на 20 абоната ще направя фейс ревю, но после чак сега реших 25 абоната да го направя и да, общо ето това е сега. Готово. Ето и пеперудата, може би готова, може би не. И да, това е общо взето. И мисля, че това е пеперудата ми. Може да направим, може би малко по-красиво. Но и така става. Последни думи за рисуването. Ето така. Готово. Може би е малко твърде черно, но ми харесва. И така, това от мен днес. Довиждане и до нови срещи!